Тънко и? Дебело. Тук и? Там. Тому. Добре. Я. Я да видим. Какво нарисува? Ти. Коята е буква? Л. М? Л. Л, точно така. А тази? А. Браво, Яво! Браво, Пили. Тази. Коя буква стана? Я. Да! Браво, Яво! Браво! Я. А. Шумно и? Тихо. А. Кът. А. Тук. Бяло и? Тихо. Бяло и? Тому. Тъмно. Слънце и? Тому. Слънце и? Така. Не високо. Като се скрие слънцето, какво се търкува на небето? Луна. Луна. Тому и. Тъмно и? Чет. Светло, да. Сухо и? Око. Браво! Тому. Тук. Чет. Друг цвят, добре. Я. Я да видим. С този, нали?